този момент влезе майка ми. И когато видя тези хвърчащи дуспи, каза, вие ферма за пеперуди ли сте? Венсан, където откраднаха му цялата кола с шоколади в София. Ето за това, доставка. Тъй сега, като ни казва, че им е било приятно да са наши гости, казвам... Може да ни е приятно, ама... Здравейте! Аз съм Анна Стоянова от Шоколадовите цветя на Анна и това е първият епизод на нашия нов подкаст, който започваме да правим от днес, подкастът на Анна. Днес на гости са ни едни много специални наши приятели и партньори и това са Мария и Венсан Гайо. Добре дошли в нашото студио. Здравей, Ани! Добре заварили. Чувстваме се прекрасно във вашето студио. Прекрасно място сте сътворили. Много благодарим. Много. Искам да ви питам първо да ни кажете с няколко думи за теб, за Венсан, откъде сте и къде се запознахте вие двамата. За да започнем тази приказка и това пътешествие до ден днешен на Гайо. Запознахме се във Франция, заживяхме в България и основахме в Пловдив Гайо Шоколад през 2011 година. Какво ни доведе до България? Любовта. Да. И обмисляхте ли къде ще живеете в България, като дойдете? Или взехте бързо решението? То беше естествено. Мария е от Пловдив. Пловдив е град, който аз много обичам поначало. Ние идваме от Лион, който е много голям град. Прекрасен град, но искахме и да обичахме това място, Пловдив, който е има и удобствата на големия град, и спокойствието на Пловдив, който няма сравнение никъде. Да, наистина в Пловдив има една особена атмосфера и който дойде тук, просто си тръгва с тази атмосфера. Така е, да. Много хубав град и хора и всичко. Искам да те попитам теб да ми кажеш точно как се казваш и как правилно се произнася името ти, защото имаме спор с разни колеги и партньори. Значи, правилно по френски се казвам Венсан Гайо, но много българи малко деформират, но не се сърдят. То е съвсем естествено в езика да има. Въпросът е, че шоколадите и бранда ви и семейството ви се казва Гайо. Да. Точно така. Добре. И вие се запознахте във Франция, дойдохте тук. И как дойде идеята да правите шоколад? Защо точно шоколад? Как се роди всъщност всичко? Първоначално беше домашно хоби. Започнахме да споделяме с приятели нещата, които правихме и начина, по който ги правихме вкъщи, директно от зърното. Виждахме колко са изненадани и впечатлени, нали, защото погледа към шоколада им беше различен. И си казахме, защо да не споделим това и с други хора. С повече хора. Да и си така, отворите, нали, тази... Да. И така започнахме. Вие как ги придобихте тези знания за домашното правене на шоколад направо от... Първо от четене, самостоятелно. Съвсем любителски. Но после изкарахме, разбира се, професионални курсове. Да. Когато искахме, нали, да създадем вече Гайо Шоколад. Посетихме и шоколадиери, които работят също от зърната. Да, това също е много интересно. Защото има много малко всъщност шоколадиери, които работят в днешно време директно от какаовото зърно, нали, а не от готови смеси. Да, точно това всъщност исках да ви попитам, когато решихте да направите работилницата 2011 година. Всъщност каква е разликата от това да правиш шоколад с готов шоколад за топене, нали, готова шоколадова маса, и да правиш шоколада директно от първоизточника, нали? Какъв е пътя и каква е разликата, нали, да правиш шоколад по този начин? Значи, може би е интересно да се разбере, че да си шоколадиер, това са всъщност две различни професии. Има една професия, която наричаме chocolate maker. Да. Това е човека, който наистина произвежда шоколада, го приготвя от зърната, избира зърна, пече ги, мели ги, така че да стане хубав продукт.
Има и хора, които са шоколадиери, които Сладкари. работят, по-скоро Също сладкари, са сладкари. Да. които работят от готов шоколад. И правят, има хора, които избират много хубави шоколади, правят прекрасни продукти с подбрани суровини, но са две съвсем различни две различни професии, да, абсолютно. Да. Както готвач и шоколадиер, то няма нищо общо, нали? Можеш да готвиш, нали? Да. Но, нали, сладкарството и шоколадиерството си е съвсем различно. И наука, и техника, и така. Ами добре, когато започнахте в началото, направихте всъщност, как си наричате? Не е производството, не е работилницата, нали? Така е правилно да се каже. Направихте работилницата и вече започна всъщност цялата тази приказка. Как достига до вас суровината? Пътя на суровината какъв е? Работим с малки производители, малки фермери в Южна Америка. Какаото, което ползваме, избираме да бъде само от Южна Америка, защото там са най-финните сортове всъщност какао. И също условията, човешкия труд. Да. Това също е много важно да се спомени, защото преди време, още в началото на проекта ни, вие бяхте споменали, нали, че при работата, отглеждането и събирането на суровината не участват деца. И това ми направи тогава, нали, впечатление, нали, как така, нали, и всъщност се оказва, нали, че има такъв проблем в Африка. В Африка, да. И тогава даже си казах, това е много хубаво, след като, нали, процесът е до такава степен следен и се държи, че няма всъщност незаконен и нечовешки труд. И аз тогава всъщност направих един символ, който отзад на шоколадите, нали, го слагаме. И то е именно ето това. Не знам дали сте обърнати внимание. На нашите шоколади, където е секцията с вашата информация, има всъщност символ и пише, че няма детски труд в процеса. Тогава го създадох и го сложих на опаковката отзад. Наистина хората може би не се замислят, но какаото е много така упоручено като бизнес, нали, от големите магнати. Проблема е, че какаото е една суровина, която е много ценна и има голям апетит от много хора към тази суровина. Да. И някои хора са готови за наистина нечовешки неща, за да имат по-евтини цени или... Тоест има такъв фактор и такова, както и в някои други браншове, дали ще е свързано с правене на дрехи, облекло и така нататък, нали? Чуваме и виждаме разни неща, които са дори правенето на скъпите брандове, чанти. Нали, имаше един случай, съвсем случайно попаднах на един рил за такава чанта, в която вътре имаше сгъната бележка в хастара и в бележката беше написано: ние работим тук и тук, правим това и това, и между чантата и хастара вътре сложена бележката беше много така, нали, емоционално. Но да, аз това, което исках да ви кажа сега, тъй като да разкажем на хората всъщност ние откъде се познаваме и откъде дойде идеята за нашето партньорство и всъщност какво правим заедно, нали, ние като шоколадовите Светяна Анна и вие като Гайо. Преди години, сега да не казвам много години, не е чак толкова давно, нали? Не ходиха динозаври по земята. Да, преди години ние имахме студио в Капана, 2015 година, и в съседно на нас помещение, нали, в което аз работих при наши приятели, всъщност Венсан носише шоколад. Тогава беше опера, шансон ни носише и течния шоколад, който е в малките стъклени бурканчета. И тогава изобщо не съм предполагала, че след примерно 4-5 години ще имаме проект заедно и ще правим някакви хубави неща, с които да радваме хората. Но всъщност, когато се запознахме с Коко, със съпруга ми, започнахме преди 7 години нашия бранд Шоколадите Светяна Анна. За тези от вас, които не ни познават, ние правим букети цветя с шоколадови трюфели и правим бутикови подаръци, подаръчни кутии, продукти с лични послания. И тогава една вечер заспивах и така аз като графичен дизайнер, нали, много вечерите ги използвам за буквално измислям си проектите на следващия ден и сядам и ги правя, нали, на компютъра. И си казах колко ще е хубаво. Ние тогава имахме картички, пликове, но си мислех колко ще е хубаво човек да може да подари шоколад с личното му послание отпред на шоколада. В единична бройка. Не полиграфически да пуснеш 100 шоколада и да направиш подаръци за сватба или за кръщене. В една бройка.
И тогава си казах, ами аз познавам Венсан Гайо. И още на следващия ден седнах и написах един имейл, описах си идеята, разказах как може да бъде, нали, осъществена, къде може да бъде приложена. Ние в този момент работихме с 2 или 3 партньорски магазина. Те сгях тайната градина и Маус. Не сме били с 35 магазина, като сега, нали, 7 години по-късно. Тоест, Фейсбук страницата ни и тези 3 партньора. И тогава седнах, написах този имейл към вас, казах ви за идеята и Мими ни отговори всъщност на имейла. Каза, Ани, това е много интересно, много, защото се оказа, че при вас клиентите ви също търсят такива бутикови опаковки и затова може да ни разкажете сега малко вие, нали, когато идват клиентите, искат по-специални шоколади или с по-друг вкус или искат, примерно, опаковка за сватба, как ние ви дойдохме услужливо в момент на... Дали, че може да ги прехвърлите тези хора към нас и ние да ги обслужим, нали, с тези неща. Наистина, точно когато Ани ти писа, ние също имахме моменти с Венсан, коментирахме нуждата на хората за личен подарък, за лично послание, тъй като и шоколада, който правим, наистина е много личен. И хората затова се насочваха към нас и търсеха също да бъде и опакован. И нали, като визията. Корпоративен подарък, и като подарък за сватби и кръщения. За лични празници, поводи, но там пак бройките са малки. Вие знаете в полиграфията, нали? Да. Броя не оправдава цената. Понякога, нали, така се получава, даже доста често. И всъщност какво предложих? Предложих им да направим продукт, който ще се нарича шоколадова картичка Гайо и Anna's Chocolate Flowers. Нали? И като сега го наричаме шоколадови картички. Така си остане шоколадови картички Гайо, така си го изписваме продукта, така може да го потърсите онлайн, нали? И да го намерите. И всъщност идеята беше с нашите красиви акварелни визии на разработените ни към момента продукти, аз да адаптирам тези визии към съществуващата опаковка на шоколадите на Гайо. И съответно те бяха така любезни, съгласиха се, казаха, това е, нали, много интересна идея. Предоставиха ми файловете на опаковките, различните гърбове с, нали, съответно съдържанието на шоколада и ние избрахме да работим с първоначално 2 вкуса. Това е млечен шоколад с парченца карамел, който всъщност опакован се нарича шансон. И млечен шоколад с натурално розово месо, казва натурално розово месо, не е аромат, който се нарича опакован, как ви името? Шоколада с роза, всъщност. Да, то от серия, българската серия. От така. Да. И започнахме с тези двата вкуса. Съответно, адаптира се визията към тяхната опаковка и се оказа, че хората са имали нужда точно от това. Искали са, без да знаят изобщо, че може да стане, са имали нужда наистина от такъв личен подарък, защото върху шоколадите има място, където те могат да бъдат персонализирани. Този шоколад може да бъде за мама, за татко, за най-близките, за учителките. И вече толкова години по-късно можете да разкажете сега за този вкус, който разработихте специално за нас. Белия шоколад чизкейк с ванилия бурбон и натурално масло от лимон. Да, който ние го дистрибутираме. Ето вече можете да ни разкажете, нали, за него. Как се случи и колко пъти тествахме да стане вкуса. То трябва да подчертаем, че, нали, ние постоянно, това е хубавото също с шоколад. Това е нещо, което ние обичаме да правим, е да експериментираме с шоколада. Да. Понякога и неща, които не очакват хората, че може да се случи. И точно този шоколад се роди също когато споделихме с теб от предишни опити, които имахме с лимон и наистина трябваше да пробваме да видим как ще се случи, как ще го осъществяваме. Имахме, нали, концепция, идея малко, но трябваше наистина доста да шпипкаво И търсенето на маслото от лимон. Търсенето на маслото, маслото от лимон. Да, качествено, нали, да бъде изчистено, биосертифицирано е маслото от лимон. И наистина си вкуса е... Просто само като се отвори шоколада и започва да мирише на ванилия, на лимон, наистина, и вкуса е толкова балансиран, наистина, който е дошъл в студиото, всъщност, ние им даваме веднага да пробват шоколадите. Веднага имаме си един буркан, който наричаме буркана с брак.
От време на време случайно изпускаме един шоколад на земята да се щупи и си го прибираме в този буркан с брак и с кафето, дали, и си хапваме така от него. И наистина белия шоколад е много по-особен, много е свеж. Да. И децата го харесват, този белия шоколад. Да, много е по-различен. Но така, може би от трите вкуса, млечен шоколад с карамел е наистина. Ние най-ви го поръчваме, най-го продаваме него. Най-така е, нали. И особено за Коледа. Може всъщност да разкажете на хората за Коледа, за тези специалните шоколади, които правите с подправките. Нали, имате с джинджифил и с коледни подправки, те стават много интересни. Значи, това е една идея, която имаме всъщност съвсем поначало. Нали, казахме, че идеята да направим шоколад беше да може да споделим хубави емоции с повече хора. И всъщност също, освен да го правим, да го продадем, да е в полза на други хора. Да. И затова този шоколад, който правим за Коледа, го правим от началото в партньорство с един център за грижа за деца в нужда. Да. И той има и по-специални опаковки този шоколад. Има и много специални опаковки от много специални дизайнери. Да. Това са децата от центъра, които рисуват почти цялата година вече, за да може на Коледа да имате, да намерят хората свежи опаковки от направени оригинални рисунки от тези деца, които ще получат подкрепа. То е малко... Това е страхотна идея. И хората трябва да правят такива неща, не само на Коледа, нали? Говоря идеята на празника и това, което си, но просто чудесни идеи и те са много разпознаваеми. Нали? Много разпознаваеми, защото в началото, когато всъщност се появихме и ние, сега, тъй като скоро пуснахме сайта ни и с колко се наложи да извадим всичките ни визии на Гайо, за да можем да ги заснемем и да ги качим на сайта, което се оказа, че са повече от 200 различни визии, без да вкарваме коледните в тях и тези, които сме правили корпоративните, нали? Редовните си плурални, празнични и сватбени визии са толкова. Тоест толкова много дизайни ние сме адаптирали за тези 7 години, нали, към вашите шоколади. И в началото наистина бяха няколкото вкуса, които имахте, защото вие изкарахте и повече вкусове след това. Този шоколад с лютата чушка, примерно, нали, с морската сол, този, който е веган, с кокосовото мляко. С кокосовото мляко. И в началото, нали, в тези магазини, с които ние работихме, изведнъж се появиха едни цветни опаковки и така, нали. И тъй като ние зареждаме магазините с по-универсални послания, обичайно те са честит празник, честит рожден ден или честит юбилей за първи учебен ден правим. Тоест тези кампанийните празници, които са като Коледа, като Великден, 24 май. Между с 24 май сега е момента да си направите поръчките за шоколадите при нас, нали? Не е 3 дена преди празника, да, казвам ви сега е момента. И така всъщност, нали, започна повече хора. Искам да ви кажа, че заради вашите шоколади и заради нашето партньорство с вас са ни потърсили много магазини, за да станат партньори. Те първо ни пишат: но вие правите много хубави опаковки с, нали, на шоколадите. Искаме такива шоколади и при нас. И малко по малко всъщност, благодарение на вашия труд, на вашата работа, нали, на качеството на шоколада, ние така разгърнахме също нали, партньорите ни и се получава много така, много интерес и има хора, които вече си влизат в магазина и просто отиват и си търсят. Аз си търся картички, шоколади с картички, да. И това е много е приятно, нали? И за мен като дизайнер, нали? И със сигурност съм и за вас като така, нали, създателите на всичко това. Разкажете ми сега за децата, как нали, се работи, как работи като мен, нали, като теб, майките с деца, работещите жени. Кажи ми как се справяш сега и с личен живот, и с децата. Помагат ли те, защото те вече са малко по-големи. И после да ни разкажеш за работилниците, които правите при вас и групите с дечицата, които така често виждаме, като идваме да си взимаме шоколад от работилницата. Да. Шоколада и децата са винаги заедно. Дали? Може да бъде чисто вкъщи, само в шкафа с шоколада. Нали така? Да. Първоначално, когато създадахме Гео Шоколад, нали, си имахме като мечта да имаме наше място, което да бъде отворено за малки и големи посетители, нали, любители на шоколада, и
така си го представяхме, нали, децата да бъдат Тоест, част от от процеса. начало Да, сте искали да е не само работилница, да има зона за посетители и място, където могат да се съберат хора. Да. Да, т.е. изцяло е било, от нали... начало. Да, това си беше, нали, наши мечти, когато в началото, нали, си казахме за далечно бъдеще. Защото бяхме под наем в един малък сладкарски цех, само двамата. Подземен, да. И така, това си ни даваше някакъв стимул тази си наша мечта. И в един момент, нали, няколко години след това, когато направихме всъщност работилницата, нашата работилница, я проектирахме да бъде наистина с място за посещение, с възможност за посещение. И като си представяхме, че децата са тези, които искахме първи да участват в процеса, да изработват на място шоколадчета и всъщност да научат, да имат и друг поглед върху шоколада. Да, и всъщност към наши дни, нали, към ден днешен, вие правите точно това. Всъщност, колко пъти в седмицата имате такива групи работивници? Как различно, но да, семейни турове правим в съботни дни, семейства с деца или отделно само детски групи. Правим кулинарни работилнички на място. Децата работят с нашия шоколад, също виждат как го правим. И това наистина... Да, много, много интересно. Просто не всеки може да се допусне, нали, до самото производство, особено, нали, целият процес, като е при вас, от самото начало. А децата помагат ли? Те при вас ли са в работилницата? Как се справяте с това да сте майка, татко, нали, шеф, да сте в производството и също да се занимавате, нали, с онлайн? Всичко, което правим ние с колко всъщност, просто ви питам, даже с леко съчувствие, така. И то децата искат грижа и внимание на нашите деца. Не може, нали, само работата. Трябва и децата. Радваме се, че те много обичат шоколад, така че не са никога много далече от производството, но казахме, че няма детски труд в шоколадите. Да. Сега да не слезе, че си противоречим, нали? Да. Виждам ги много често, да. И по двора, нали, вътре се играят. Но не участват. Въпреки, че малката... е най-големият дегустатор. Да. Ето качеството всъщност, нали, е оценител. Идва от децата. Да, това е наистина много, много... относно разни корпоративни събития, на сайта ви всъщност погледнах сега, че може при вас в тази зала, която имате, нали, обособена за събитията, да сте написали също, че е подходящо за корпоративни събития, за тимбилдинг, нали, с обход отзад на тура е по-правилното, нали, в работилницата. Обръщат ли се към вас и фирми? И да, правим. Да, също обръщат се точно за тимбилдинг или с фирмени събирания, фирмено събиране, което работна среща, която да приключи всъщност с шоколадово занимание. Да, което наистина е чудесно. И по-големите деца, нали, могат да се радват, се радват при вас. Да. А откъде е била най-далечната ви група посетители, която дойде до работилницата? От Япония? Да. От Япония, да. Не очаквах чак толкова, нали, далече отговор, обаче разкажете ми как мина този ден. Всъщност как се случиха нещата, как ви потърсиха? Чрез туристическа агенция или... Манол. Да. Манол. Чрез Манол Пейков, той е наш приятел още от самото създаване на Гио Шоколад и всъщност неговата съпруга диригент на хор и имаха всъщност от Япония обмен на младежи, също хор от Япония, мисля, че бяха. Да, и той нали, ги развежда из Пловдив, разхожда ги из града и свърза с нас, искаше да ви доведе. Да. И той доведе всъщност японската група. И как им протече всъщност? Да. Кой им беше преводач? Как си справихте с... Те всичките говореха английски? Или... Имаше преводачи, аз говорих на английски. Да, но те си имаха също преводач, да. Но беше много хубаво събитието се получи.
с много радост, от тяхна страна. Сега се сещам за още един път, когато споменахме как сме се запознали всъщност в капана, когато ни носеше шоколад. После, може би след 1 или 2 години, беше много скоро след като се събрахме с Коко, когато направихме всъщност първата фотографска изложба на People в Пловдив, на неговия проект. И когато аз правих проекта за как ще бъдат окачени, нали, той избра кадрите, които ще участват в изложбата, аз направих, естествено, не може всичко да е в една черта, така, това просто трябва да е, нали, по-различно. Правих проекта за как ще бъде самото окачване на фотографиите по стените. И тогава си казахме, нали, ние тези гости с нещо трябва да ги почерпим, като дойдат. Спомням си за изложбата, да. И тогава се обърнах към вас и ти казах, дали можем да вземем шоколади ваши, и всъщност тогава адаптирах визията от постера, който беше, и винилите, които бяха в Пловдив Плаза по това време за предстоящата изложба на People в Пловдив. Бяха 2 момичета в скок във въздуха, горе от епето, черно-бяла фотография с едни такива орнаменти отдолу, и всъщност адаптирах визията на постера към шоколада. И това беше специално за изложбата. Да. Беше колко за за твоята изложба, първата фотографската, и тогава всъщност затворих за първи път с моя визия ваш шоколад. Тоест, сега просто се сетих назад във времето, че имахме и такъв проект, нали? А пък впоследствие се родиха вече и другите визии. И тогава всъщност за тази изложба предложихме на гостите шоколад с визията, така, нали, като спомен, а пък Мария ни предложи, каза, правим едно много интересно нещо, което е като едно излят шоколад, отгоре поръсен с пръски, после натрошен на парчета, нали? За дегустацията. Да, и всъщност на едни поднощчета бяхме подарили по този начин шоколадчетата, нали, водичките, и стана много приятно. Така че ето още един проект, за който направо бях така позабравила какво сме правили преди 7 години, 8, нали, заедно. Можете ли да ни споделите сега, като казваш, нали, едно време, как сте си мечтали да имате място, където да посрещате деца? Сега за какво си мечтаете? Вече от позицията, че имате работилницата и това място. Как виждате всъщност вашето развитие напред? Каква ви е мотивацията и мечтите сега? Какво представлявате? Имаме идеи, защото мисля, че това ни движи напред, нали. Винаги, когато така човек има мечта, нали, и нови проекти тук. Но надграждане на това, което предлагаме на любителите на шоколада, но за сега ще ги запазим в тайна. Да кажем ли, че ни предстои наш нов проект с нещо съвсем ново, но наистина в съвсем близко бъдеще. Да, ще изкараме нов продукт на пазара, който ще бъде нещо много по-различно от това, нали, което сме правили. И даже когато го направим, с колко обсъждахме да дойдем при вас и направо да заснем едно видео в работилницата с готовия проект. Аз съм почти готова с дизайна, нали, с визията. И да разкажем така в едно... Пък може и на втори подкаст дойдете, или да направим един там при вас на място. Колко ще монтира 2 дена на техника. Като част от процеса. Нали, след 2 дена ще кажа, ето може да дойдете вече и да си говорим. Другото нещо, което искам да ви питам, е вие като бизнес как се чувствате в България? Как усещате бизнес средата и как помага или пречи държавата един бизнес да съществува? Вашата гледна точка каква е? Винаги е много странно, за мен поне, мисля, че на двамата ни е странно да говорим за това, което правим като за бизнес. Защото идеята, която се роди, беше наистина да направим шоколад и да живеем от това да правим шоколад, да може да радваме хора с това. Но не сме го мислили точно като бизнес с идеята да правим пари от нещо. Да, както сме и ние с Коко, абсолютно ние ставаме много лична част от всеки празник на хората. Дали това ще е рожден ден, юбилей или раждането на първото ти дете или благодарността към доктора, ние ставаме наистина частичка от техния празник по много личен начин, така че напълно ви разбирам какво ни казвате. Обаче, наистина, как се чувствате с партньорите, колегите и
помощта на държавата за бизнеса. Мисля, че ние сме част наистина от една среда от хора и партньори, и клиенти, които искат в България нещата да се случват по честен начин. По правилния начин. Да. И всъщност от самото начало имаме подкрепа. От самата среда. Наистина нямали сме някакви пречки от институции. Да, това е страхотно. Защото чуваме наистина и от наши близки, нали, че в някакъв случай, за съжаление, държавата повече пречи, отколкото помага. Винаги сме си... сме така. Нямаме никакви... Да. По каналния ред сме си вървяли от самото начало. Да, винаги има трудности, но не знам, може би хората очакват така всичко с лекота да се случва. Но нито във Франция, нито според мен в други страни нещата няма как да се случат, да го пожелае човек и без да свърши, нали, работа, без да подаде документи, без да мине по процедурите. Навсякъде, нали... Си изисквания. Да. Всъщност, знаете ли, мога да ви разкажа сега нещо много интересно, нали, специално заради работата с вас, нали, на нас ни се наложи. Може би сме единствената рекламна агенция в България, която има разрешително за продажба на храни, защото просто ние сме Creative Studio People of Olive и втория ни бранд са шоколадовите цветя. Успоредно работим, в едно помещение се намираме, тук и на долния етаж, нали, се намираме. И всъщност тогава, когато започнахме в началото, нали, коментирахме, ние трябва, нали, много хубаво си правим, нали, такива хубави неща, продаваме ги, има търсене, но е хубаво да се подплатим отзад, въпреки че ние получаваме опакован шоколад от вас, реално ние нямаме достъп до съдържанието, нали, на самия шоколад. Си казахме, тези неща, нали, трябва да си минат точно както ти каза. И съответно там си минахме точно по всичките, проследихме си, свързахме се с правилните. Даже мога да използвам да благодаря на господин инженер Пеев, който ни помогна с това, защото той казва, сега не искам да казвам думата закона е врата в полето, нали, въпреки че всички сме я чували, но този човек трябваше да измисли начин, по който да оправдае това, че една рекламна агенция, каквато сме ние, иска да продава шоколад. Разбирате ли? То си става казус. И с него ни свързаха нашите партньори от кафе Сладкарница Лалелу. Те също в Тракия, които бяха, до Егерхов, те също продаваха много хубаво, нали, шоколадите, но местенцето затвори врати като Лалелу и отвори като друг нов бизнес. И този човек предложи 4 варианта. Не един. Измисли 4 варианта, по които ние можем да направим... Се регистрирате, да. И сме си официално регистрирани, нали? Защото понякога клиенти ни питат, нали, вие... Имате ли право? Имате ли право? И не само ние правим букети цветя. Знаете, че във всички наши цветя вътре има шоколаден бонбон. Тоест, това нещо рано или късно просто трябваше да си стане, нали? Да. Въпреки че има много колеги, които си работят и си продават, всъщност от НАП инспекторите казаха, че няма право. В смисъл, ако искаш да правиш букети цветя с шоколадови бомбони, нямаш право, защото правиш втора опаковка върху пакетажа на бомбона. Тоест, представете ли си, нали, това никога не ни е минало, нали, в началото. И си минахме по този ред. Даже едното нещо си спомням, защото ми се стори много интересно като закон. И господин Пеев каза, вие нали сте земеделски производители? Защото майка и баща му на съпруга ми и съпруга ми са земеделски производители. Ние имаме оранжерии много. И той казва, имате ли бус? И аз казвам, имаме и трактор, и фреза, и бус, и пикап. Щом имате бус, има закон по който. А като закона си представете за take away храненето, където идва един куриер, взима храната от вашия обект и го носи в офиса, примерно. И се оказва, че има закон, че ако ние имаме бус, например, следно ние идваме от вас, взимаме шоколад и с буса правим разнос на шоколад. Разбирате ли? Той казва дори по този начин да ви направи разрешително. Представете ли това? Минало ли ви е през ума, нали, че съществуват такива? Другото беше, нали,
ако вземем обект, който е с статут на такъв обект, който може да продава, нали, казвам, какъв обект? Нашето студио е в двора ни, за какъв обект говорим, дали ние си просторихме студиото у дома. Така че, вижте колко интересни стъпки и сме минали, нали, и вие и ние, за да може, нали, да се случват шоколадовите картички Гайо. И вече този документ, всъщност за първи път, когато ви поискахме сертификат, помниш ли за какво беше? За Англия. Да, когато наши приятели казаха, на колко близки приятели казаха, ние ще направим Anna's Chocolate Flowers в Англия, ще направим фирма и ще почнем да продаваме в... Това трябва да го кажа наново. В Амазон, после забравих, ще да кажа eBay. Дали? Всъщност това се случи, когато наши приятели се свързаха с нас, казаха, ние искаме да направим Anna's Chocolate Flowers в Англия, да отворим фирма и да продаваме в Амазон. И се оказа, че тогава, за да направим митническите документа там, че ние се сблъскахме с това, просто господи, аз искам да правя дизайни, да се занимавам с проекти, а не с износ. Всъщност се сблъскахме с една пачка с документи, което трябваше да съберем за митническите агенти, нали, за да можем да направим този износ. И тогава всъщност беше задължително този сертификат, нали, той се превежда и на английски, нашето разрешително, че можем да... Изобщо процедурата си става съвсем, нали... Като за голям износ. Съвсем друга, да. И така, лека по лека. Аз съм ви приготвила тук 3 шоколадчета. Много хубави шоколади, знаете ли. Това всъщност е най-новия ни проект. Преди една седмица с нас се свърза една дама, Деси, която ни каза, ние сме едно сдружение в Русе, наричаме се Градоред. И се занимаваме с архитектурното наследство на Русе и изобщо така гражданско сдружение са, с много хубави идеи. И казват, ние към момента имаме направени с наши визии на емблематични сгради в Русе, имаме направени пощенски картички. Има ли как да ни направите шоколадови картички Гайо, магнитчета, чаши и тефтери? И аз му казах, да, това е страхотна идея, нали? Защото туристите ще се радват на един наистина бутиков продукт, който го няма никъде. И те ми изпратиха съответно работните файлове, аз адаптирах техните визии за шоколадите, направих опаковките, изпратих ги за одобрение и те яхнаха. Много ги харесах и сега всъщност искам да ви ги покажа. Това са всъщност 3 от визиите, които така най-емблематичните Руси, сгради. да. Иначе те имат и общ план, имат сграда с часовника, библиотеката, банка, ДСК, площада, нали? Това е най-новото нещо, то още изобщо не е тръгнало от студиото, още е тук, довършваме, нали, последни неща. Така че, вижте се къде достигате с вашия труд, нали. Като създавате шоколад, това, което ни казахте, че искате да излезе от семейството и да излезе от личната емоция, нали, от приятелите, всъщност вижте докъде. И всъщност това е интересното, защото за първи път създадах хоризонтална опаковка на Гайо, защото всички те са ни такива. Нали? Като единственото, което си позволявам е да вдигна логотипа нагоре или надолу. Нали? Не си позволявам, никога не сме правили шоколад без логото. Въпреки, че са ни питали дали мога да не използвам друга дума, но да си поставят логото, нали, там викам, не може логотипа седи. И всъщност за първи път създадах такава опаковка. Тя седи като картичка, така легнала. Следващото нещо, което иска да ви попитам, е световната криза с какаото, която в момента всички преживяваме под една или друга форма, защото цената на шоколада и на какаото се вдига, грамажа намалява, качеството се компрометира. И да ни разкажете всъщност как се случи това, какво се случва в момента и кога предстои да излезе следващата реколта какао. Значи, може би е хубаво да обясним нещо важно за глобалната индустрия на шоколада. Че всъщност повечето шоколад, който се прави по света, да кажем 75-80% от шоколада, който се прави по света, се прави с какао от Африка. Който не е имало какао в началото, то е внесено от Южна Америка. Да. Също беше много удобно да имат хората роби
взета земя Да. и И там да сортове правят какао, бизнес. които да са кръстосани и дават много плодове. И с по-голям рандеман от това, което има поначало в Южна Америка. Така. И така, стана така, че какаото по света идва главно от Африка. Само, че преди 2 години, миналата година, един вирус удари Африка, който се лекува само с огън. Така че голяма част от плантациите е била унищожена. Са изгорени. Да. За да не се разпространява повече вирус. Да. Без да коментираме и дивите златотърсачи, които унищожаваха също много плантации, за да търсят злато. Колко по-дълбок е проблема, да, без хората да предполагат. Да. Всъщност. И оттам дойде факта, че по света, след като най-големия производител на какаови зърна вече няма толкова, почти няма, трябваше индустриалните компании, които правят много обеми, да намерят какао. И затова изкупиха реколтите на други места и естествено, когато няма количества и много търсене, цените тръгват нагоре. Да, и това съответно води след себе си, нали, покачване на цената. Мими, ти ми каза друг пример, за да запазят някои други производители, нали, няма да казваме имена. Всъщност в търговските мрежи, се намалява грамажа на продуктите, и на индустриалните шоколади, дори масовите индустриални шоколади също. А цената се запазва същата. Да. И вече качеството там. Всъщност, вие като специалисти в областта, с какво се заменя? Може ли да бъде заменена суровината на какаото с някакви други неща? Да, успешно с рошково брашно. Може да стане. Да, то също е полезно. Нали, брашното от рошков. По-скоро въпрос ми беше с нещо неполезно, може ли да бъде заменено какаото. И то в много голямо количество в пак индустриалните шоколади, това, което е по-масово, понеже какавото масло самото е много скъпо и много често се замества с други мазнини, като палмово олио, които носят с тях други проблеми, здравословни и за природата, как го казваш? Не знам. В смисъл, проблеми, че ние всички знаем кои проблеми има около палмовото олио, без да кажем, че за да се вмества в шоколада, трябва да се ползва и химия да стане хомогенно, да се покрива... Тоест допълнителни емулгатори, И за да се консервира също се добавят консерванти, защото за разлика от какаовото масло, палмовото олио гранясва. А пак какаовото масло е естествен консервант. Така че трябва и да се добавят консерванти. Като цяло качеството се компрометира изцяло. Да, съдържанието му остава един такъв дълъг списък, където всичките майки четем. Или по-малко какао просто има. Правят се повече десерти с кремове. Какаото се измества, нали? Всичко е с цел намаляването, всъщност на самата суровина. Да. В тази връзка е много интересно, когато ни посещават деца, младежи, тъй като с тях точно подхващаме тези въпроси и искаме да бъдат по-чувствителни към какаото, към това къде се отглеждат, към продуктите, които се избират в магазина. Апелираме да четат етикетите, за да разбират дали ни предлагат наистина истински продукт. И децата осъзнават всъщност сами много неща за храните и за шоколада. Не само и за продуктите като цяло. А това е голяма награда за нас, когато виждаме деца, които разбират неща за какво е търговия, какво е производство, какво може да бъде, какво трябва да бъде. И когато децата задават въпроси, които показват, че са разбрали тези неща, ние сме печелили нещо. Наистина. Това удовлетворение, нали, и изпълнено също. Смисъла, нали, от работата. От цялата работа и от всичко. Винаги, когато успееш ние нали съдим и по наши деца, и вие с вашите, когато успееш да дадеш едно знание и наистина виждаш, че това дете започва да си разсъждава по него начин и да надгражда над него и просто чувството е много така. Много е хубаво. Аз искам сега да ви помоля, след като коментирахме световната криза с какаото,
И искам да ви разкажете по една весела, забавна случка, която така никога няма да забравите с процеса на работа. Нещо, което ви се е случило и тогава е било тревога, но сега вече със смях разказвате за него. Ами, аз първото нещо, за което се сещам е съвсем в началото. Нали, аз ходих до София, първите обекти най-вече бяха в София и правих разнос аз в магазините с колата. То сега наистина се смеем, но никак не би беше смешно тогава. Тръгвам за София, помня близо до улица Солунска. Спирам колата, взимам кашона с шоколадите, оставам и в багажника и оборота от предишните доставки. Затварям колата, багажника, всичко, заключвам, тръгвам, отивам до магазина, няма 5 минути, връщам се, защото липсваше един шоколад. Връщам се до багажника да взема още един шоколад. Багажника е празен. Багажникът беше пълен с шоколади, малкото оборот от началото на деня и празен. Хубаво, колата беше на място. Но успях да се прибера, трябваше да се обърна на клиентите, че няма да ги доставя в този ден. Пак тогава една кола шоколад ни беше... Цялото производство за месец. Цялото производство, защото бяхме само двамата тогава. Малко производство. Ужасно. Ти ми казваш, че сега ти е смешно, просто представям, нали? Ако просто, примерно, багажника на колата е пълен с наши цветя, нали? Си представям колко време е това да бъде направено. А казваш, че тогава сте били само двама. А сега в работилницата, колко всъщност е голям екипа. Ами сега сме в 9 души. Да. Нали, пак сме си така семейна работилница, занаятчийска. Така че сплотен екип. Това е много важно, нали, за нас. Да. И... Много държим на това нашия екип да не е прекалено голям, за да може да сме... За да сте близо до шоколада. Да сме близо ние до шоколада, да запазим контакта и да сме близо и до хората, с които работим. Работим заедно. Не е така в някои фирми, хората работят за шефовете. Да, ти си ние в офиса, заедно. ти си нали, в другия офис и си сте на слушалката, нали? Да. Вие сте вътре, омазани в шоколада, хубаво вътре в процеса. Ами Мими, ти ще ми разкажеш една история забавна, която тогава не ти е била толкова забавна. Аз си спомням самото начало, тъй като, нали, нашия шоколад е занаятчийски, по-различен от масовото производство в момента в света и машини за такъв шоколад директно от зърното нямаше. Нали, за по-малко производство, нямаше такива машини, затова ние си разработихме самите машини, Венсан най-вече. И направихте машина? Да. По модели, нали, на стари европейски машини, с които се изработвал, нали, първоначално шоколад директно от зърната. И една от тези машини беше, нали, почистването на какаовите зърна от люспите. Така. Те са обвити с една люспа, подобна на фъстъка. И тази машина трябваше да направим, нали, доста проби, за да може да чисти само люспите, а не, нали, част от ядката. Да. Защото ядката, нали, се ползва за шоколада чистата. И толкова много проби, нали, правихме и не се получаваше. Люспите се хвърчаха из цялото помещение. И тогава в този момент влезе майка ми. И когато видя тези хвърчащи люспи, каза: вие ферма за пеперудините правите. И бяхме толкова притеснени, но нали, този коментар, нали, така... Си остана така. Да, се сещаме и машината се получи. Машината, превърнах се малко в... Научих много неща, освен за шоколада, между другото, откакто работим с шоколада. Научих много неща от към механиката, електричеството, всичко, защото поддържаме ние машините. Адаптираме и така че... Образова се и в тези сфери. Точно така. Да. И сега съществува ли тази машинка някъде? Седи ли ви като спомен? Да. Показваме на децата, които идват при нас. Как сте започнали? Това малко ми напомня, пак във връзка с шоколадите, когато започнахме в началото,
правихме биговете на картички и шоколади и така нататък на ръка. Какво имам предвид на ръка? С обратното на кътъра, нали? С затъпената част на... Всъщност не казват хората кътър, казват макетен нож, нали? На Офа, нашия дизайнерския нож, 30 градусовия. И с линия се прави на ръка. Значи на един шоколад има 4 бига, за да бъде сгънат картона. Представете ли си, никъде трябва да правиш 10 шоколада. Меко с 100. И в началото аз си паза една ето такава подложка за бюрото, сива, на която са останали буквално канали на подложката. От времето, когато съм правила биговете на ръка, те са издълбани в подложката. И после сколко си казахме, няма как, нали, това да го правим на ръка. Шоколадите ставаха се повече и повече. Да. Нали, хората искаха да поръчват от тях. И тогава си купихме първата ръчна биговачка. Нали, настолна биговачка с ръчката. Да. Задава се, нали, мястото, където ще бъдат биговете, но то се задава ръчно. Тоест, на 4 бига на шоколада се прави първо единия биг, минава от всичките шоколади, после се вкарва втория биг, минава от всичките шоколади, третия, четвъртия и когато в ден имаме 400 фирмени корпоративни шоколада, колко оставаше без дясната му ръка. Защото просто това всичко си прави на ръка. И тогава, всъщност, една от новите ни машини, които чакахме много време да дойде, инвестирахме наистина много сериозна сума в нея. Долу ви показах автоматичната биговачка, където след толкова много като си работил и толкова много си биговал на ръка с линията и толкова много си биговал на ръчна биговачка, сега отиваме, слагаме си купа с шоколадите и машината прави так и ги изкарва с 4 последователни бига от другата страна готова пачка. Но сега я оценявате тази машина, защото сте минали през тези етапи на ръка. Точно това ще да кажа. Че аз благодаря, просто влизам и казвам, радвам се, че имаме тази автоматична биговачка. Просто с такава радост, защото знам с колко, нали, как сме правили преди и колко време сме го правили. Усилията и времето. Много, колко поне? 5 години. Ние нямаме от 2 години биговачката, нали? От 1 година. Значи представете си колко сме били така и после, нали, на ръчната. И сега вече наистина като заслужена отплата към нас и нашата работа си слагаме пачката с опаковките, нали, и те минават през машината и е много хубаво. И ние сме свободни да правим, примерно, тези 3 часа, които щяхме да биговаме опаковките или картичките пликове, защото те са основните продукти с бигове. Колко друга работа вършим през това време. Така че тая сладост от това, нали, да си инвестирал в другата машина, в тази машина, която ще ти улесни процеса да си и ще изградил, станеш по-добър, то това си инвестиция в себе си. Ти не си инвестирал в машина. Ти си инвестирал да имаш 3 часа повече с децата ти до вечера. Нали? Или 1 час повече с жена ти или навън, нали? А не в... Така че това е много... Ценен опит е. Да, малките, нали, защото ние с колко казваме, ние сме малък семейен бизнес. И когато изпращаме нашите пратки, и на нас почти във всяка пратка присъства шоколад Гайо. Много рядко човек си поръчва само букет. Дори да има букет, към него, нали, има картичка и шоколад. И когато си изпращаме пратките, имаме благодарствени картички, на които отзад залепваме едно пакетче с чай на Луваре. Луваре са ни други партньори. Те правят страхотни чайове. Украински завод на 30 години. И всъщност ние станахме дистрибутори на Луваре. И имаме подаръчни кутии и с тях. И на тази картичка пише точно това. Благодарим ви, че за подаръците си избрахте малък семейен бизнес. И това пътува, нали, във всяка пратка. Да. Мария и Венсан, искам да ви благодаря от цялото ми сърце, че се съгласихте да сте наши гости и че така хубаво и приятно си говорихме, нали, в първия ни епизод. Вярвам, че и на хората ще им бъде много приятно така да се докоснат лично до вас, нали, те виждат вашите продукти, виждат вашия труд и моя като дизайнер и на колко, нали, но друго е, нали, като седнат зад печатното устройство и устройството зад шоколада, нали, и вече с тази лична история за вас като семейство, нали, откъде всичко идва, е много по-различно. Сигурна съм, че който е гледал този подкаст по съвсем друг начин вече ще вижда и нашите шоколадови картички, и като иде в магазина и иде на щанда с шоколадите, ще търси, нали, да види го и като го види ще си казва, това са Мария и Венсан. Ани също благодарим ние от наше име за прекрасната среща, за приятелския разговор
И така, че ни върна във времето, в спомените. Си припомниш тези хубави неща. Времето от началото на Гайо Шоколад, нашето приятелство, нашето партньорство и се надяваме, че ще продължим заедно с новите ни идеи. Предстоящи нови идеи много. Благодаря ви, че бяхте с нас в първия епизод на подкастът на Анна. Ако желаете, може да се абонирате за канала ни и да получавате известия за нови видеа. Ако имате интерес към нашите продукти, може да посетите както нашия уебсайт annachocolatleflowers.com, така и Facebook и Instagram страниците ни. Навсякъде ще ви отговорим. Ние с Коко. Беше много приятно. Надявам се и на вас. И до нови срещи!